И здравейте на всички! Добре дошли в следващия епизод от Survival. Аз съм Ливар Ненси и днес в този епизод ще правим нещо по-различно. Но преди това, виждате, че навън вали и тази стълба е счупена. Сега ще ви обясня какво става. Ето този, ако не е RG, ето го до Pro 7, до Expert The Lost Bell. Този RG и още един искаха да се телепортят до мен и аз ги понесвам, естествено, защото то какво трябва да направя, то бана трябва да преди да ходим до енда, трябва да се подреда доста добре, защото, както виждате, много тъпи неща, тези неща тук ще ги оставя временно, така, значи, почваме да се подреждаме. Дървата, тези неща всички те ми ги дадаха, дървата ще ги оставим тук, честовете тук, имам 200 честа, стъклата тук, имаме доста пудо нищица и тях трябва да ги подреда, защото, например, и така. Така. После имаме още пудо и така тук. Доколкото разбрах, вчера или онзи ден са респаунвали дракона и аз съм отсъствал, за съжаление. Но това и ми казаха, че са се появили нови портали. И аз веднага викам, как така нови портали? Супер! И затова днес ще експлорираме енда по, така да кажем, подробно. Ще огледаме, това ми е ендстоуна за сега. Така. Тук имаме още пурпура вече. Леле, не ми казвай, че имам толкова много стакове пурпур. Имаме и още. Тя се правя честно, защото тези честове не ми стигат. Колкото и да е тъжно, не ми стигат. Честовите тук. И бриковете и те ли бе? Ужас. Горе-долу, подредихме ги. Сега това ще изпека. Аз ще сложа тук. То къде гърмя с леймока. Гад идиота. Така, имаме чудо с флауър, който отново ще сложим тук. Така, тук не да опаде. Добре, вземаме ги тези всички неща. Както виждате. Глави, печки, луци. Тоя фут тук го слагаме. Това ще го запазя. Рол салмон, кой пък го е сложил това тук? Тази заешна кожа и тия тъпи ябълки ще ги свърли. Да ви казвам. Да, то даже има още. За какво я пазя въобще тази кожа, като ми е притрябвала? Добре, то банер. Махни се. И ти. Така. Какво става, бе? Бе. Не би, бе. Ще отворя тиквата. И това кой го е правил по дяволите? Това съм го правил. Join the gang, if you want. Хората искат да джойнват в гангове. Направо е пълна лудница. Много ми трябва Unbreaking Look. И
Просто ми трябва тук сноу, let it snow. И тук ли имам такива? Мале мила, не, трябва да направя, значи каня с отново отдавна, но трябва да направя отделен съндък за старенки спитки, тъй като старенки трябва да имаме. Майко мила, тук то съсетове, то е нещо. Тук картофите са свършили, защо така бе? Добре, ето че си искам да го разкараме. Тия куци, банерите. Да, то тук е пълно, то само банери липсват тук. Тая лутра, лутра ли е? Доколкото разбрах се поправя с кожица. 3 левела! Веднага ти ги давам. 3 левела. Аз мислих, че ще ми иска 20 левела, то съм 3. Окей. Щом нашите приятели от Mojang са толкова щедри за поправянето на елайтерата. Именно ето тази елайтер, която виждате, ще ходим с нея до енда. Добре, ето какво реших в движение. Ще се подреждам извън кадър, а сега, за да имаме време, тъй като ще ми трябва доста време да експорна по-обстойно енда, така да го кажем. Така че товариме поредните букуци в един чест, който е по-така празничък е като тоя. Просто аз викам, няма да мога да си намеря айтемите. Не, тимитяж. Махаме и честплейта. Не, ти си, ето. Тук горе, лък. Ето ми го моя лък. Infinity. Имаме стрелчица. Фуд ще ми трябва за енда. Така. Взимаме един стак. Кирка. Не, ще взема дъма кирка. Защото ако се наложи нещо защото мисля пак да си взема, ще купаем там различни неща. И затова ви казвам, ще си направя една дъма кирка. Ще ползваме брадва, сигурно си имам някъде... Вижте, че имам Breaking 3. Да, чакай! Моля! Добре, това лък е по-добър. Това се очудвам, не съм знал, че имам... Ведно аз като умрях ония ден си нам... Да, сетих се. Си намерих айтемите. Така... Имал си ми слабо, бе. Дълго, какво дълго? Какво още? Между прочим, седнах една от 5 елайтери и за 130 хиляди и някой ми е купил само 985 хиляди и найс. Така, правиме 20, 30 спитки. Така, 1000 без пари. За 30 спитки, 1000. Така, имаме Cobblestone. Cobblestone ще ни... бе, тази това няма и да се махне от тоя дебил. Добре, блокчета имаме. Меч имаме, лък имаме, нещо друго, кофа с вода. Да не стават фалове. И пишем Warpaint, защото епизода вече сигурност е станал 10 минути. Мисля този епизод да бъде не повече от половин час. Моля. Това тук сега не мога да билдвам, нали? Фани! Май ще я си оставям айтемите в... Това не е добре. Това хич, ако го... But you can't hit here.
Моля, ще рискувам да видим докъде ще ни летиве. Знаете ли какво мога докато летя да се метна с пера в плод? О, не, това не ще да мръся лайтера. Не. Стойте сега. То портал е нов, със сигурност, но долния се ходи. Така че сега баткови... тук съм имал някакви такива неща. Баткови, ледарен MC, измисли нещо. Ами го дай. Не. Ето какво измислихме. И шут, така. За целта не, бочета ще ми тя. Да, за целта ни трябва съндък. Надявам се Donate шопа да има поне. Това се селва за 65. Ще купа едно такова. Въпреки, че мога да си направя. Взимаме обинидосидиан взимаме и правим един ендър чест. Обинидосидиан и Warpent. Абе, що ми нашия приятел Сеск12 от вчера. Секс12. И това дъщо. Навеждам мисълта. Секс12. Интересно. Добре. На живот и смъртен. Ако се справим с задачата, с джамбоста. Джамбоста следваш. Така. Сега знам, аз съм непохватен и... О, мога! Не мога. Сега съм непохватен и тук ще има фейл. Така. Добре, много високо. Така. Пак е... Йоя! Влизай вътре, бе! Абе, какво ти? What the? Това... Какво? Драгън ми беше това! Моля! Това драгън ми беше! Оу! Пускай ме! Имаме си драгонка за убиване. Бе, как не мога да скоча, бе? Това беше дракон, аз ви казвам това. Това е дракон. Добре, вау. Окей. Току-що дракона ме избута от войда. Вау. Добре. Този епизод май ще стане по-дълъг, отколкото очаквах. Не! Малумник! Добре, тъгно ще си имам ендър честове. Как така дракона, бе? Те нали го убиха, бе? Добре, започваме много добре. В този портал беше, нали? Не ме гледай, не. Колко портал? Вау! Те са 2 милиона портала. Оп. Свърши ефекти коса. Що свърши, бе? Какво? Мага! Погледнете, това е дракона! Добре, това дракона ли е? Абе, не го захранвай, бе! Какво е това? Това е дъх! Това е дъх! Това е дъх! Добре. Това не знам дали е бък, обаче ми харесва. Обаче ми... Колко иската? 1208!
Това е дъх! Да. Искам дъх! Искам дъх! Дайте ми го! Дайте го! Дъх! Това не е бък. Добре, аз съм изумен. Ако не... О, ето го дъх! Да! Не спирай, ефектикус! Добре, какво става? Ще умра са, нали? Не ме убивай! Искам си айтъмите, бе! Добре. Пълни. О, да. Да, пълни. Какво става, бе? FPS дроп! Не! Ще те усъкатя сега. Сега те усъкатих. Така, не знам какво става с тази гадина, обаче ще го усъкатя. И сега, ако се окаже... Добре, аз съм... Вау! Имаме си драконка. Момиче драконка. Добре, 20! Това е обидство! Ще платят 3000! Вие не сте нормални! Бързо! Не във войда! Дракон. Какъв? О, дъхче! Мерси! Това не ме кефи. Дай. Дай дъхче. Драконка! О, мога да го целя! Фос! Добре. Това е доста странно. Моите айтъми. Драгънс бред. Я плюй, бе. Какви са тия разкопки тука, бе? На портал е. Дъх. Абе, не яж, бе, дъх, бе. Дай. Още. Не, защо няма? Не изчезнай. Да, още. Да, още. Дай още. Много. Искам много. Какво? Това не. Много се разпространи, бе. Какво става? 46 бутилки. Да. Още. Мор. I want more. More. Добре. Искам повече. Още. Това дракон, тя го убия. Не! Абе! Къде отиваш, бе? Изай, бе! Добре, той въобще това поема ли демейдж? Що не поемаш демейдж, бе? Ти факин на дракона, ти факин. Айде, бе, дракон. Топка! Дивет! Абе, още. Да, много. Имаме стаки. Колко? Стаки 32. Найс. Още трябва да пълна. Още. I want more. Ау! Това заболя! Това не е учтиво! Стик! Сега! Като това боли! Абе, боли, бе! Не. Не, бе! Ще падна в някоя яма! Това... Бе, взима много, бе! Не, бате, ако умра и нещата ми паднат в портала, ще се изям. Няма как да умра. Защо няма животи? Стой, бе!
Добре. Май ще усещам, че тя си купиме... Фу, абе! Абе! О май гад! На... То тотал и той е изпълнен. Всичко е изпълнено. Абе! Тебе никой ли не те е учил да навлизаш на хората? Това нищо не го прави. Ясно е. Не бе, когато бълва дъх, точно сали трябва да ям бе. Аде, дай. Мода. Ще избия бутилките. О, да, дай. Оу, so many. Тук лагя, какво става? Плюй още. Майче, тя си направи отделен час с Линда и Полшени. Бързо! Абе! Стой! О, да, дай. Няма да откажа. Имаме доста. Не искам още. Ела тука, бе! Аде, бе! Хубаво личи, бе! Яш! Хубаво личи, бе! Аде, бе! Много ли си смел? И Данчи, защо ли? Да, сървъра. Нормално е да лети над мене. Спади себе и Данчик! Имаш 60 ботълки. Запълнене. Ще ги напълним и ще свършваме. Още! Тук колко има? Алчни сме. Как да си направя? Има много неща, които не искам да направя този. Още бе, не ме гледай! Че скриншот. Ти бъгна ли? Казвам ти още, бе! Ти не разбираш и когато човек те моли да му дадеш отфакания си дъх, за да мога да си правя Полша. Какво става, бе? Свършват пажолите, това не е найс. Още дъх, бе! Тук се глича. Не ми ка... Левели! Ако има левели! Левели! Experience! Това ли е Experience? 18 левела. Не ми казвай, че целият Experience е падал в факания портал! Experience. Това ще бъде за този епизод. Надявам се да ви харесал. Това се абонирайте, ако искате да гледате още видеа на Survival и на Egg Wars и на други мини игри. Чао!